Оооо, рек два в чата ми! Четыре пыт. Holy but Jesus! Интересно. Holy shit! Oh my god! Вземи ги първо! Ти трябва да ги вземеш първо! Къде са те, Лайна? Е, тук е, ге. Ислявия бутон на мишката, айде писа. Лена бутон на мишката, бе. Не! Избери си! Скирките, скирките! Скирките, скирките! Айде! Кой тука? Балхала! Балваш! Балваш! Скирките! Айде! Не го бил! Дай, дай, изаш го! Изаш го, изаш го, скирките, бе! Изаш мъдрава, бе! Изаш го, бе! Виж къде ли, брат, виж къде ли! А не е много здравословно сега да се разхождам така. Аз казах ли ви? Казах ли ви? Казах ли, че не е здравословно да се разхождам така? Little Caesar! О, да трети прасенца, батенце! Искам да ми квичиш на френски! Чукам ги много, брат! Това пистолет съм му фен, ще почна да пея на френски сега за всички в нощта. Майна! На колко си, бе? Трябваше строя, брат. На едно! На едно HP, бате! На едно! Да, Гого, яка е компилацията. Ево на контролчето. Как ме бейте кучето? Майко, помислих си да взема джампада, брат. Ко правите, майна? Ко правите? Обясни ми, ко правите, брат? Три патрона. Той идва. Оу, шит, той излетя. О, да фак. Как? О, майка, той на пука, това беше на... Това беше на... Отпленът съм човек, помощ, не мога да... Той сте прекалено протави човек. Да! Как те уби през това? Ей ги тея, нали, пустация и пуси. Че мога си, как разбра един човек, че е пустак клип? Не мога ви стрим. Аз само
хайлайт ми сега. Къде ми избяга Уинчестъра, че не мога се сета? Rest in peace. One moment, please. Outshot! Айде, убий ме, убий ме! Момчета, убийте ме! Ето ме, ето ме! Е, виж ме, виж... Виж ме! Тука съм! Ало! Здрав... Стига купа... Брато! Как... Абе, това бот ли е, бе? Ало! Шефе! Това е Fortnite телефон, глей, глей! Шефе! Аре, убий ме, бе! Ало! Убийте ме! Ало!